Здравейте, скъпи приятели, здравейте, скъпи светии, Божият мир и благословение и спасение да бъде на вас и на вашия дом. Покайте се и вярвайте в Евангелието на Исус Христос. И знаете ли, много е важно човек да анализира своят живот, своите действия и постъпки. Кой допускаш до своето сърце, кой допускаш до своят разум. Защо? Защото светът се управлява от духовен свят. Както има материален свят, също има и духовен свят. Затова е много важно човек да анализира своите действия, постъпки и своят живот. И къде е твоят фокус? Или твоят фокус е на този свят, на който идва крах, на който идва глад, на който идва проклятие, на който идва гибел, горко и нещастие. Или твоят фокус е на Бога, където има благословение, където има спасение, мир, радост и щастие. Затова е много важно човек да анализира своите действия, своят живот, на кой служа и на кой се покланям. Където е твоето сърце, там ще бъде и твоето съкровище. Покайте се и вярвайте в Евангелието на Исус Христос. Бъдете благословени, скъпи приятели. Амин.